Запомнила? Тук в момента дори може да се завърша. Тук още много малко му трябва. Ще направя този заден план. Не знам дали искам да си го направя. Ама, не си да видя как ще е. Просто тези акценти могат да спечеля много хора. Могат да спечеля много аудитория, която хората, много хора искат да бъде изтъкано, но има и хора, които искат да бъде загатното, както обичаме. И когато правят такива акценти, лицата мога да се замажа, мога да ги... Не ми трябва. На мен така не е добре. Примерно мога да сложа леко бели кули, като сини кули, пак стане и страхотен цвят. Това е празно пространство. Това е празно пространство. Независимо, че има някакъв ефект, това е празно пространство. Yeah.
И като казвам, имам 2 цвята или 3 цвята, аз не си искам на един и после си го правя. Колкото желаеш, не си направиш. Няма значение. Това става много красиво тук, но не знам дали искам да го оставя, защото може би ще ми даде биене с ето цвят, който е отгоре. Или трябва, по принцип аз трябва да приглуша ето цвят, който е отгоре, за да изпъкне това, което е отдолу. Обаче за сега така ще го оставя и ще си помисля дали наистина. Ето тук също стана страхотно в тази момента. Ето. Решиш леко да го за... Така стана по-добре, да? А? Да. Аз съм в стихия.
Може и така да се върне. Имаше една това. Така, са спром. А в стара как мога да спром? Са спром, може да не се върне. Дети пък става, бе. Малечка, това е малко. Като другата за мазва е съдя. Ама, ви... Загина. Тя трябва да си прави акценти. Ето, кусун. Тя трябва да си прави акценти. Така се обърни. Но съм бавен старата. И си не направи старата. Хубаво си другото, ако не я замазвам. Ааа, лъч, това е страхата. Рисувам без всяко зелено, независимо, че се вижда, като го имам по-зелено това. Виж, виж какво зелено имам тук, виж какво говно имам тук. Гледай, кое? Това видиш ли? Не разбирам.
Хаотичен, а после пак ще да изтипваме и нас. Последният акцент, който ще направим за тази вечер. И търпичаме. Предполагам, че може. Чи са
Сега, обаче аз имам още нещо, което правя. Когато ми останат боички, и просто ги разпределя нещо. За да не си ги хъбе. Утре ще изсъхне. И така, като правя постоянно, и така ще се получи ли. Няма значение. Ah!